кои са мерките, които сега трябва да се спазват, освен да се носи маска в коридорите, в клас, как стоят нещата, използват ли се достатъчно дезинфектанти, всъщност има ли всичко, което е необходимо за опазване на здравето на учениците, пък и на учителите, разбира се. Да, ами според мен има. Сега говоря за училищата в София град, разбира се, не съм запознат с останалите градове, как стоят нещата. Първото нещо, което е в момента, в който влезнеш, измерване на температура има във всяко едно училище и дезинфекция. Дезинфектанти има навсякъде и дори мисля, че са прекалено много. Където се сетите, във всяко едно училище има. Има разделение на потоците, на движение и съответно в много учебни заведения се разминават и междучасията, за да може да не се събират много хора на едно място. Маските са задължителни в общите пространства на училищата. Има изключения, разбира се, те са описани в насоките, изготвени от Министерството на образованието и Министерството на здравеопазването, кога може да не се носи маска. Това е трудно до толкова, доколкото учениците, представете си, особено тези от начален етап, от сутринта в 8 до вечерта в 18 часа, как би било посилно на едно дете през цялото това време да носи маска. И третото звено в тази верига, учителите. За тях има ли достатъчно? Предполагам, че те вече се научиха в онлайн среда как да се ориентират. Дори по-възрастните учители, за които беше по-трудно в началото. Лаптопи, компютри, обезпечени ли са всичко, което им е необходимо, ако случайно отново започне дистанционно обучение? Имат абсолютно всичко необходимо и Министерството на образованието и науката продължава да инвестира средства в закупуване на лаптопи, както вие казахте. Сега относно все пак интерактивните зони на работа, ако мога така да го кажа, в интернет пространството, те са безброй много. И аз наистина съм много вдъхновен от по-възрастните учители, които не отстъпват на по-младите по това да разучават нови платформи и да боравят с всякакъв вид дейности, ако мога така да се изразя, в интернет пространството. Справят се, макар и трудно, изпитват много притеснения някои колеги, но не се спират пред нищо. Дори от учениците понякога искат да учат и ги следват като идеи, като съвети. Но винаги ще има притеснението. Когато е нещо ново, нали, винаги е нормално да има притеснение, независимо дали е учител, ученик, родител или така нататък. В началото имаше много въпросителни, но всички колеги, аз няма да забравя, 13 март 2020 година, петък, на 16 март се предполага, че трябва да започнем присъствено, трябваше да осигурим дезинфектанти и какво ли не. Беше много трудно, защото никъде в София не беше подготвена за това, но както и да е, на обяд точно ни казаха, не, няма да започнете. Всяко едно училище само да се оправя, да си намери начин да организира онлайн обучение. Мога да ви кажа, че тогава, петък, събота и неделя, в цяла България, нито един учител, сигурен съм, не е спал, за да може да проучи всички възможности, които има и да избере платформа. Училището на училищно ниво или всеки един учител за паралелката, да избере платформа, в която да работи, да създаде акаунти, да ги раздаде, да се обучим как да влизаме най-малкото в тази платформа. Това наистина няма да го забравя, защото беше много тежък момент за всички. Но от тогава до сега вече е съвсем различно. Вече има утвърдени правила във всяко едно училище. Избране във всяко едно училище само една платформа, която да се използва. И това канализира работата, което води до повече разбирателство, според мен. Предполагам, че има все пак обаче противоречиви мнения, може би от страна на родителите, че и на учителите на такъв тип промени, които се правят. В началото много, разбира се. В началото аз имах първата учебна година, която бях директор. Отсякъде всеки се жалваше от моя милост, разбира се. И последваха множество проверки от страна на Министерството на регионалното управление на образованието, на инспекция по труда и на каквото и се сетите друго. Всички дойдоха да ме проверяват. Причините бяха за това, разбира се, защото не се приемаха тези промени от някои хора. Не от всички, от някои. И старото ръководство недоволстваше, разбира се, че е сменено. Но тези неща, то се вижда в хода на работата. Кой какво прави, защо го прави, как го прави. Много по-малко вече са хората, които реагират по този начин всъщност. И повече са хората, които желаят да помогнат. С какво може да се направи, какво може да се помогне. Ето училищно настоятелство създадаха родителите, точно защото виждат колко неща се случват и искат чрез дарения да подпомагат дейността на училището. Преасфалтирахме двора на училището, което беше всъщност борба. Аз съм я поел откакто станах директор, но това е нещо, което се преди това около 15 години са опитвали да го направят. Какво представляват микроизраженията? Истината. Истината за мислите и за чувствата на човека, тези, които са неосъзнати или тези, които се опитва да скрие. А как се научихте да ги разчитате?
Много сериозен тренинг. В момента даже провеждам такова обучение за пореден път. От години и половина го провеждам в България. То е всъщност обучение изцяло по програмата на Пол Екман. С много видеотренинг, много игри и точно на това учим хората. Освен микроизражения, всъщност човек може да се чете на 5 канала. Микроизраженията е само един от тези канали, който е най-надежния, защото емоциите се зараждат в нас за мили от секундата и винаги са на лицето. Той има и макро лицево изражение, което всички може да го видим с нетренирано око. Има фини, т.е. когато осъзнава човек емоцията, но се опитва да я скрие, но микроизражението, което е под половин секунда и някой път много по-малко, една 15 от секундата, възможно е всеки човек да се научи на това. Може да го развие като умение. Това не е някакво ясновидство. Има си определени детайли за всяка една лицева експресия. Знаеш се точно какво да се гледа, когато окото е тренирано, може да се види. Как да се научим да разчитаме емоционалната интелигентност вкъщи, на работа, сред приятелите си? Има ли някакви лесни методи, за да разберем дали човека е на нашето ниво на емоционална интелигентност или под или над нашето, например? На първо място мисля, че трябва да познаваме себе си. Първо, винаги е работата със себе си, да се запознаем добре с себе си, кой съм аз, и да се справим с нашите емоционални тригери и да имаме, да сме работили, ако не е възпитано в рана детска възраст, т.е. ако не е формирано, да поработим първо върху собствената си саморефлексия. Саморефлексията включва три важни процеса и те са първото, което е самонаблюдението, умението да се самонаблюдаваш, как говориш, какво казваш, как постъпваш. Първо да видим себе си, след това нашата самооценка на това, което се случва и съответно да поемем отговорност. Третият елемент е отговорността. Когато извървим тези стъпки със самите нас, мисля, че тогава може да обърнем поглед и към другите хора. Тъй като вие имате Академия за емоционална интелигентност от 2017 година, вече няколко години работите с различни клиенти, прави ли ви впечатление, че все повече хора у нас в България инвестират в своята емоционална интелигентност, в развиването? Да, и това много ме радва. Да. Само, че това, което ми се иска, така да може да се въведе на едно много по-голямо ниво, да може да, според мен, студентите още от първи курс в университета, тези, които записват педагогика, психология и ще работят с хора, много важно от самото начало в годините да развиват своите меки умения, социални умения, да изучават емоциите от близост, за да могат да разпознават истинските емоции на хората, за да могат да бъдат наистина полезни, за да могат да разбират истински човек, а не да минават през аз теория или през някакви предразсъдъци. Мен много ме изненадва колко много знаят едни млади хора, колко са ангажирани, каква позиция имат. И още първият материал, който те трябваше да подготвят, той беше точно след изборите. Те трябваше да направят коментар. Аз бях изумена от това, което прочетох. Толкова дълбок поглед, толкова различни гледни точки аз видях от едни млади хора. И изключително съм впечатлена и от победителката в тази годишното издание, Емили, която е само на 15 години. Тя има такъв словоред. По такъв начин успява да борава с думите. И аз бях удивена как е възможно дете на 15 да знае толкова, да може да прави такива стъпоставки и да е толкова навътре в политическата обстановка, която не е тема, която би следвало да вълнува децата, но те знаят много. И това наистина е много изненадващо и много впечатляващо. Какви са призовете за участниците и тази година? Голямата награда е посещение в Европейския парламент. Точно така. Много се надяваме да може да се реализира. Тъй като няколко от участниците изчакват своето посещение на Европарламента, такава е ситуацията в момента, но те ще получат това. Отделно получават призове, награди от наши партньори, но за мен най-ценното на работилниците за репортери, всъщност това, което най-много печелят участниците, е това, че те откриват възможности, за които не са подозирали. Ние отваряме много врати за тях, защото, както и тук при теб, благодаря за което, финалистите ще дойдат, ще могат да разгледат телевизията, кухнята на телевизията, ще влезнат в радиостудия, изобщо ще могат да се докоснат до нещата, които може би само предполагат,
но ще могат да видят действителност, как изглежда, какво се случва в една медия и да могат да вземат своето информирано решение, дали всъщност това е тяхното, защото много е важно да видиш нещата от самата практика. Работилница за репортери вече спечели няколко различни награди. Може ли да ни разкажеш малко повече за тях? Ами в интерес на истината, ние не сме целили също. Просто нещата някак си естествено се случват. Ами имаме първа награда в PR приз на БДВО, имаме в годишните награди на B2B Media, имаме от Агент на промяната, също сме и номинирани в едни от младите успешни личности на България в 40 до 40 на Дарик радио. Все хубави, много, много прекрасни признания, които всъщност ни карат да мислим, че има смисъл това, което правим. Това е на мода от преди 5 години. Търсим баланс между личен живот и работа. Сега вече преди имахме баланс в посока работа и търсихме баланс в семейството. Сега вече си постояхме достатъчно време у дома и имаме жажда за общуване. Такова удовлетворение в последните 2-3 месеца, когато компаниите започнаха да връщат хората в офисите и се наблюдава едно такова желание. Хората идват с радост на обучение. Кефят се, кооперират повече. Отворени са за нещо ново. Защото в последните 2 години това, което се случи, беше един ступор. Нали? Представете си изведнъж, че се събуждате и се събуждате в Танзания, в Серенгети. Какво се случва? Шок! Има хора, които прави впечатление, че не могат дълго време да се задържат на работното си място. Като говорим за поведение на работа, на какво се дължи това? Не могат да се впишат в екипа, много често сменят работните си места, сякаш са в едно постоянно търсене. Зависи от техните очаквания. Очакванията им към определен краен резултат, към хората в екипа, към задачите, които имат да извършват и несрещане на собствените очаквания с реалността. Има ли поведение на работа, което гарантира успех и такова, което пък точно обратното гарантира провал? Ами, ако имах отговора на този въпрос, щях вече да съм в BBC и да ме интервюират. Да, но пък... Може и да там да стигнете. Пътешествието... Гледайки нашето предаване, може и от BBC да ви интервюира. Абсолютно. Ами, разрешаването на личния път и търсенето, личностното развитие и поемането по пътя на общуването и обучаването и себе развитието и себе познанието ни дава най-големи гаранции за това, когато избираме работата си, да можем така да определим критериите, че да ни даде време да усвоим уменията, които са вложени в нея или ако вече сме опитни, да развием комуникацията или пък да създадем екипност или пък да участваме в създаването на екипност.